Turn it up, throw down your motherfucking door. Teraz давайте вместе ще вкарам. То ще поставя така. То ще трите DJI. То ще има така. Ето тази DJI Sanders. Open. Аз съм на 9 години, той е много. Как коза ти удържи си ушите, защото много грозно пее. Там гейм, искам да чета само. Искам да показвам един род за Сима, само който лъжих и успяхме правощи. Да, тук няма нищо. Докин. Можем ли спее на тая? Я. Да, пусни ми тая... Това беше бе, кажи... Не дело... Чакаме да си инсталирам играта. За... Макар това ще бъде текстът съвсем къс. Я бъде микрофона към мене. Държи си го достатъчно. Как пеят грачите с като ме PlayStation? Да? Плейбек вика. Право, този епизод може би ще бъде под всякаква критика. Така. Искаме да покажа, така да сме свалили. Ще покажа как ще стане на съд. Тук гоня ли се отвори? Нормално, аз тук неща съм отворил, че няма да кажа. Вие добре ли сте? Може би, регистрирате. You will see, I like you when you are mine. We will die in the car, and we'll die to be one on one. To be Аз ще пускам всеки по друг начин да става. Ами трябва 6-7 месеца да я време. Трябва да ще стане по-дълго. Но да сега така ме хареска, че имам по-дълго. Иначе това беше малко мъжко посока. Тогава вече мога да ми прати прическа колко искат. Имам по-дълго притон или по-дълго. Аз не съм на коня съм. Сега като ще тая и другата, че ако искаш да ги спеш. Бе, ти с този кон се побъркаш, но не се качиш на него. Качен се. Ама че обожава тази.
Ами човек. То все едно. И да ладеш. I let it fall, and fall. My heart. Скажи. Как грачит, как казати направо. Аз се пробвам да чвал да сте. Ами как кажем стали? За цяло си за теорийска. Много по-яко, нали? От сега. Ама. Долу, много кеф. Много да сложиш шапки, всичко е по-ужас. Като виж някъде искаш ти си да Не, аз съм била с ученичка сега прическа. Ведно. Ами искаш е по-дълго и може вече да слагам и диадеми и... Ама сега в момента ето така съм покрила. 103 000! Степинка, ето така съм покрила в момента. Сега си направим този цвят и после ще си наростат и пораз малко повече дори да няма. Леле, 103 000, боже! И няма да съм русла. Да. Ще съм медена. Кой не те рисува с теб? Искаш да правим идвент? Нали? Аз не може да сега идвента на микрофона и после ще го спреш с музика. Не искам. Ела да видим колко ще се даде на лако. Айде, ти. И после двете неща и го ще го почне на кони. Да. My heart, I feel what's in me. It will dark. Злата къде отиде, бе си? Не знам. My hands, they're Michael, but my knees where I can to stand to stand. behind Arms, without but can't sit but there's side to you, never. never see. Право тук е помагам за тази песен, направо човек. Не, то пиза, че печеква критика, мисля да го спирам. Але не, няма го спирам. Така, сега дай си остата тук. Сега пускам до цялата си най-двете страна. Ама викай за се чува. Не викай много, не. Тук ми беше пръстичко, сами го няма, майка ми става. Браво! Човек мога да поведе. Let me fall. My heart. Аз съм на лаптоп, за да се лаптоп. My lips see them. My hands, they're strong, but my keys were free. To stand, your arms will adore you. But decide to you that never you think
последния. Да не се смеем в началото, моля ви, последно, да. Последно, ама да не се смеем в началото. Давай. Почва. Let it fall. My head. And the feel My you God. lost your name. I was Това епизод ще I was така. You kissed my lips and take me. My hands, Леле. they're strong, but my kisses were for weak to stand. You can't И така, това беше от мен. Може би ми е така. But there's to you that never you until you say you never you the games you play you never sweet. Сега ще включа Я текста. така, Включвам на текста, който няма да виждате. Включите, както виждате. И да, това беше от мен. До нови срещи. Така, чао.